Аз съм Вероника Илиева, на 13 години и свиря на пиано. Аз съм Мариан Петков, на 15 години и свиря на цигулка. Аз съм Преслав Ламбев, на 15 години и свиря на цигулка. Тримата сме от Националното училище по изкуствата професор Веселин Стоянов в Русе, в класа по камерна музика на госпожа Галина Карарегрова. Ще изпълним Бах, концерт за две цигулки и пиано в ре минор, първа част.